Господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! Днес станахме свидетели на дебати и съм изумен, че правата на човека, правата на българските граждани нямат никаква стойност и ценност за част от колегите народни представители. Колко български граждани има извън страната с право на глас? Над 2 милиона души с ефективно право на глас, уважаеми колеги. Колко от тях гласуват не повече от 500 хиляди? Това е около 25%. Български граждани ли са? Да, всички са български граждани. Това означава, че българската държава трябва да направи всичко възможно и да им осигури това право. Правото да могат да гласуват след информиран избор. Всичко това, което сътворихте и правите, е терор към българските граждани. Да висят с часове за правото си на глас. Конституционното им право на глас. Ще дам един пример. В чужбина, в близки избори, в секция, която затвори врати в 22 часа, а имаше още 350 човека, които чакаха за правото си на глас, да упражнят своето право на глас. Уважаеми колеги, за нас е важно и затова са нашите предложения да се поставят колкото необходимо секции за спокойното протичане на изборния процес и на изборния ден. Не искаме и не желаем никакви ограничения, независимо те дали са в страни членки на Европейския съюз или не членуващи в Европейския съюз. Държавата не трябва да бяга от своите задължения, а ангажимент е на изпълнителната власт да си влезе в ролята, да изпълнява своите задължения, дадено им от Конституцията. Не трябва да се обръща краката, т.е. главата с краката нагоре. Трябва да направим невъзможното, за да се осигури възможното, без да поставяме лимити на българските граждани. И тук ще се обърна специално към господин Кирилов. Преди 2 дена той заяви, именно от тази трибуна, че върховният закон в тази страна е Конституцията. И продължавате точно така. А днес какво правим? Приемаме изменения в едно калпово законодателство и го поставяме над върховния закон. Защото там е записано, както колегата Тунчер Кърджалиев цитира, правото на всеки български гражданин е да гласува, а не е задължение. Колкото до квадратчето, не подкрепям никого, подкрепяме принципа, че това е гласуване за някого и винаги е за даден субект. Когато става дума за избори, но когато става дума за дадено социологическо проучване или пък за референдум, тогава това е допитване. Квадратчето не е въпрос за избор, уважаеми колеги, и по този начин ние опорочаваме същността на самия избор. Принизяваме самия избор. Това е политическата незрялост на самото предложение, бих добавил и политическата незрялост на управляващото мнозинство. Затова накрая ще помоля най-вече колегите от ГЕРБ, вразумете се. Благодаря. Благодаря ви, господин Ибрямов. Реплики? Реплики?